Ако търсиш идеалното място за престой в Александруполи, Wharton Luxury Apartments са перфектният избор, за да се насладиш на града с комфорт и стил. Намират се в центъра на града, на кратко разстояние от пазара, ресторантите, кафенетата и най-важните забележителности. Апартаментите съчетават удобство с елегантност. Те са напълно оборудвани, за да ти осигурят уникално преживяване за престой. С високи оценки от рецензии, Wharton Luxury Apartments са спечелили доверието на своите гости. Чистота, комфорт и отлична локация, независимо дали пътуваш по работа или за удоволствие. Тези апартаменти ти предлагат всичко, от което имаш нужда, за да се чувстваш наистина като у дома си. Разполагат с просторен хол, климатик, Wi-Fi и телевизор с плосък екран. Кухнята им също разполага с всичко, от което имаш нужда. Банята е също толкова внимателно подготвена с модерни удобства. Резервирай престоя си сега и изживей Александруполи по най-добрия начин.